Варил. Здравейте всички бургази и гости на град Бургас. Весели коледни празници ви пожелавам. Такова хубаво коледно тържество, като това на Black Style Dune, не бях виждал до сега. Всъщност бях го виждал миналата година, но сега отново го видях и тази година и разбрах, че наистина това е най-хубавото коледно шоу. Не можах да донеса подаръци за всички участници, защото моите приятели джуджетата дойдоха да танцуват с вас. И затова нямаше как да донеса всички подаръци с мен, но на коледната нощ, като се събудите, ще си потърсите подаръците по телхата. А сега съм донесъл подаръци само за най-малките участници. Те се намират по телхата и вашите ръководители после ще ви ги раздадат. А сега още веднъж да поздравя всички с коледните празници! Обичаме те ли, Дядо Коледа? Обичаме те ли? Ще викаме ли всички? Обичаме те, Дядо Коледа! 3-4! И аз обичам всички деца по света, най-вече бургаските, ама и родителите, и бабите, и дядовците, и лелите, и жичовците. Весела Коледа! И преди да изпратим Дядо Коледа, я всички танцори се отръпнете назад, дойде момента да се поклоним на нашата публика. Моля вашите аплодисменти за нашата група, танцорите на 6 годинки! Студентите малките и 6 годишни танцорката. Аплодисменти за нашите танцори на 7 годинки! Аплодисменти за малките брекари от Black Style Dune! Аплодисменти за нашите напреднали малки танцори, на които казваме чадърчетата. Сега ще им казваме рълбовите турици. Аплодисменти за нашите гости Александра Георгиева.